завърши мащабният 10-годишен процес по реставрация на гробницата на Тутанкамон, която е на над 3000 години. След реализирането на огромния проект, тя ще може да бъде запазена от вредите от потоците туристи. Задачата беше поверена на повече от 20 експерти от консервационния институт Гети. В четвъртък беше официално представен резултатът от проведената работа за намаляване на дръскотините и на прашните и микробиологични замърсявания, предизвикани от дишането и влагата. Изградена е нова вентилационна система, има ново осветление, платформата за туристите вече е по-далече от стенописите, а те самите са били консервирани. Влагата и изпареният от посетителите, които дишат, оказваше влияние на всичко в гробницата. Трябваше да променим това. Изградихме вентилация. Сега въздухът в гробницата се сменя на всеки 30 минути. Гробницата беше открита непокътната през 1922 година от Хауърд Картер в долината на Царете. Тя се намира на западния бряг на река Нил. За мнозина младият владетел олицетворява славата и блясъка на древен Египет. В гробницата са се намирали злато и артефакти от 18-та династия, властвала в Египет от 1568 до 1315 година преди Христа.